И какво става, хора, аз съм геймера и сега тук сменя Дамастър и ще играем малко компетитив на Астрия. Мисля, че сега трябва да ранкъпна и ще видим кога започнем. На мен не ми лаги, вървим с 100 FPS като снимам. Хора, сега сме контртерористи. Чакахме 6 минути и 18 секунди. 6 минути и 18 секунди за да намери матч. Няма да кажа намери. И да, следим кога започне матча. Искам само да убия само един. Окей. Ето ни, хора. Аз ходя на Адо, знаеш. Окей. Омага. Браво. Омага. Човек, кари, бе. Аз тук ще взема един текна, нищо, че нищо не направих този рунд. Хора, от мен е едно да знаете, първият трудно да скупувайте SMG, защото после ще имате страшно много пари. О, първия ми кил! Втория ми кил! Аз гледам бомбата и той излезе ме уби. Браво! О! MVP! С 30 FPS му върви. Вай, как? Браво. И за един кил, браво. Аз съм на трето място. И още един съвет, кога сте контртерорист, купувайте малка броня, защото както и да имате фул броня, one tap в главата, нали, като хедшотнат, видите, така ли иначе умирате. Не ми... Човек, го за кола! Хора, че сме два бота, омага. Добре, отново една изи победа поне си пред мене. Кой беше пред мене сега? Христо, какво ще направи? Ви го били? Какво казна? Вай, този моето! Вай! Видяно. Боже! Хора, тя с два бота направо казвам GG, аз съм на последно място. Не има, може да ма това. Виж го сега, не стои пред мене. Да, бе, много си добър бибота. Ко направи, бе?
Сега пак стоиш пред мен, Хрисо. То за мен никой не остана. Оу! Хора, повече няма взимам ака тука. Никой не ме убие с аката, никой не ръшка. Те нашите ръшкат. Като някой олигофрени. И отново той ми късна кила, нали, човек? Стежката! Нищо не направи обаче. Ай сега. Бе! Ооо! Върх с граната. Аз после скупувам Негев. Да бе, брат, сериозно ти кам. Аз вече цялата игра ще играя само с Негев. Така. Свършиха ми патроните! О, въй, не, човек, сега! Ома, въй! Човек, ако това беше клъчно, ще се откаже от сейса. Не, то мен не ме уби той. Вече трети бот. Ами, Христо, пиши GG. Пиши GG. И аз ще скупам Негева, добре. Не, човек, че сега тук нещо се ебава с мене. О! Кстати, он тапови от този, брат. Хърса, най да кажеш таки в него продължаваш те. Гейся. Дано да ранкъпна. Хора, 12 на 0 сме, стискайте палци да ранкъпна. Ма нищо, не, човек, аз няма ранкъпна, аз съм... те се предадоха. Окей. Еми не ранкъпнах. Сега ще ми дропне нещо поне. О, ранкъпна го Хърсо. Хърсо го ранкъпна. Браво, бе. Браво, бе. Yes! Ами хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк. Ето виждате Его Силвър тройката тук. Его Силвър тройката. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк за Христо. Можем да съберем, да кажем 10 лайка? Ако е 10 лайка, ще може един епизод с него. Това бяха с тебе и чао!